Добре, здрави хора, записвам това бързо клипче, само за да ви кажа нещо. Утре ще пътувам за София, така че ще снимам много от там. Също и вижте това клипче, което качих за влогърите. Не се получи някак си добре, както си го представях. Идеята на целият клип е да покажа на хейтерите, че колкото и да продължават с тяхната простотия, няма да ни спрат. Добре, знам, наистина не съм качвал нищо отскоро. Ще кача съвсем скоро влогче, като утре заминавам за София, там ще снимам. И това е още нещо, вижте канала на този потребител, Топ Елеван. Той прави хубави влогове и се справя доста добре като за начало. И точно сега съм в един момент, в който съм готов направо да си изтрия канала в YouTube, защото писна от тези притеснения. Добре хора, това е от мене, довиждане!